осеян с такива пещери. Тук е много подходящо да се види за присъствие. Това е в периметъра, който сме стиснили до максимум. Предвид информацията, която имаме и анализа, който сме направили на района, който обитава животното. В случая този, нашия прословут леопард. Тези места са изключително благоприятни за неговото присъствие по време на почивката и места за укритие. Това са същинските места. Целият район е осеян с такива пещери, скални ниши, венци, тераси, по които преминава. Това от друга страна е идеално за нас да навръзваме останалите по терен слити, които оставя животното. До тук се натъкваме на няколко такива, което ни дава възможност да стиснем периметъра и да установим по-малък район, който обитава. Продължаваме с поставянето на капани. До момента сме поставили около 40 фотокапана, които преместваме на принципа на трансектите, стиснявайки периметъра към мястото за почивка на животното. През активния период, т.е. нощно време, не сме наясно и не можем точно да кажем колко разширява мястото, където излиза с цел